приятелчета, понеже нямам търпение да подаря на някой безплатно фолиране, но пък вие нямате желание да станем 1000 абоната в YouTube и нещата като гледам ще се позабавят, временно една лека игричка е така да видя колко ни следите и кой би познал в какъв цвят ще фолираме този толкова скучен сив Mercedes GT. Долу в коментарите нека всеки да напише според него какъв ще е новият цвят на този автомобил. И пак напомням за тези, които не са разбрали, YouTube, в момента в който станем 1000 абоната, стартираме giveaway, в който наградният фонд ще е на стойност 5000 лева, т.е. ще направим на някой автомобилът напълно безплатно в цвят по негов избор. Ай, чао!